Здравейте, сега ще ви покажа какво си купих. Купих си хилка за тенисна маса. Хилката е Peter Korbel 700. Балансирана игра за начинаещи или леко напреднали. По-скоро е за леко напреднали. Обикновен кръв на Giant Dragon. Ще пробвам първо с тази на Peter Korbel, после съм си харесал една на Димитър Овчаров. По-напреднали, с повече спин. Защото аз харесвам да играя с повече спин. Топчета за тренировки на стайга. По-лекички са и са по-контактни. Все още не съм ги пробвал. Нито хилката, нито топчетата. Но надявам се да стане. Чакам само да се стопли малко времето навън и ще я пробвам тук в Севановци. Имаме клуб за тенисна маса. Има доста добри играчи. Провеждат се и първенства, съревнования. Така че, който има желание, нека да заповяда. Интересно ми е да я видя в действие. Последния път играх с една хилка, но хубава е била на времето. Гумата вече не става. Затова ще пробваме с тази. Чао от мен!